Европейски хартийки. Аз съм за еврото. Категорично. Откакто започнах да мисля в евро, се чувствам по-заможен човек. Примерно, ако имаш 10 лева, това са ти 5 евро. Звучи по-малко, ама по-лесно се управлява. Значи си финансово по-стабилен. Психология. Богатите хора мислят компактно. Аз отдавна приех еврото. Държавата още се чуди. Аз съм вътрешно готов. Парите са енергия. Левът е локална енергия. Еврото е международен ток. Като си на международен ток, светиш по-силно. Вчера си купих минерална вода за евро и 20. Някои ще кажат скъпо. Аз ще кажа европейска хидратация. Водата в евро е по-хидратираща. Молекулите са по-европейски. Лева те пита колко имаш. Еврото те пита кой си. В левове мислиш квартално. В евро континентално. Да, закръгля се нагоре. Нагоре е пътя на развитието. Ако ти е скъпо, значи не си приел курса вътре в себе си. Да, обедняхме малко, но духовно се разширихме. Зоната за паркиране стана двойна. Да, но това е за да се намали движението. По-малко движение, повече култура. Едно време за 1 левче можех да си купя първо, второ, трето, бедни времена. Бобче, тараторче, гриз. Да, сега за 12 евро мога да купя една салата. Ама каква? От цяла Европа. Италиански микс валериана, полски домат, гръцко зехтинче. Ние дълги години плащахме ефтино. Ефтино кафе, ефтин труд, ефтини мечти. Сега плащаме повече, но плащаме за принадлежност. Вече сме премиум. Да, заплатите още не са европейски, но цените са. Това значи, че сме на прав път. Животът струва повече. Значи живеем по-скъп. Ефтиният живот не е за нас. Терминал 1 Драгалевци. Терминал 1 Драгалевци някой. Някакви чужденци са. 551 тръгвам.